толкова опасна, красива си да, ама си много и ужасна. Но липваш ми, мамка му, защо така сега? Дано другия до тебе да бъде последния, защото не искам да страдаш, искам да бъдеш щастлива ти и мила, защото те обичам да дора, разбираш това, но моля се на Бога да те видя един последен път, поне преди да замина. Не, не